Това, което ние направихме, потвърдихме нашата заявка, че ще бъдем максимално диалогични с третия мандат, ако бъде даден на съществуващите ни коалиционни партньори. И от наша гледна точка ще направим всичко възможно България да не влезе в политическия риск, който ще бъде една допълнителен удар върху България. И ние осъзнаваме тази отговорност. Единствената цена, която не сме готови да платим в тая диалогичност, е цената хора, които не са в парламента, да взимат решения за огромни обществени средства. С други думи, ако нашите партньори успеят да направят възможно да няма задкулисие, което да следващото правителство реално да зависи от него, ние сме изцяло там да бъдем диалогични и да говорим. Това, което за мандатите, на кой ще подкрепим, искаме да видим при кой ще отиде. Но това, което сме заявявали, ние сме абсолютно постоянни са в нашата политика. Трябва да избегнем политически риск. Единственото е, че не искаме 2 милиарда вместо да ходят при хората, да ходят при 8 човека. Ще имате ли различни условия, вие сме мотивите да бъдете премиери, кандидат за премиер, за да не е. Както аз ясно показах с личния си пример, личните кандидатури въобще не са от важно значение. Не, въпросът е, че това не е от значение в този момент. Най-важното в този момент е да сме сигурни, че имаме парламент, който може да подкрепи това правителство, парламент от хора, които могат да вземат решенията в парламент. Това е единственото, което искам. Благодаря ви. Не иска да преговарят господин Петков с вас.